Здравейте, намираме се в Тодор Тодоров Стор. Аз съм Иван и днес съм тук, за да ви покажа нещо много интересно. Доста време се говори, че Brixton си пускат Adventure мотор и за Европа. Най-накрая е тук. Ето го. Crossfire 500 Store. Доста време очакван, доста интересен, доста красив. Сега ще си поговорим малко повече за него. Какво по-точно може да очаквате от него? Както виждате, има две разцветки. Едната е черна, другата е зелена. Моторът е с познат двигател, 486 кубиковият, който е на всички Crossfire, 47,6 конски сили, достатъчно сила, защото не е много тежък, пълен с абсолютно всички течности е 209 кг, което не е никак много. Разбира се, идва си с много красиви джанти, изкарани спици навън, гумите са без вътрешна гума, което е добре. Pirelli, разбира се, окачването ви е на KYB, което е също много хубаво. Идвате с спирачки на J-Huan. Електрониката отново на Bosch, както при всички Brixton. Нещо, което го прави малко по-интересен дизайна. Невероятната предница с вече издадената интересно слюда, същевременно с косената предница и фара. И както всички Brixton, типичният за тях фар, който изобразява компаса с логото, LED фарове, LED мигачи. Разбира се, нещо много друго интересно. Моторът си идва и с халогени, така че няма нужда да добавяте от вас. Повечето Brixton налагаха или се опитваха по-скоро да наложат ретровизията. Този не е така. Този вече навлиза в модерната гама на моторите. Същевременно модерна, но опростена. Тоест, получавате много модерен вид. Получавате си в комплекта, мотора идва с много интересни чантички, които покриват резервоара, който между другото е 16 литра и с разхода от 4,2 литра на 100 км получават при доста приличен пробег. Интересното при мотора е електрическото табло. Доста красиво. Има доста интересни неща по него. Същевременно показва най-основните неща, без да е прекалено сложно, без да имате прекалено много неща, които да ви объркват. Имате температура на двигателя, колко пробив ви остава с горивото, което имате, налягане на гумите, среден разход, час, разбира се, скоростта, на която сте, оборотомер, километража и всички лампички, които да се надяваме, че няма да ви светят. Шегувам се, разбира се. Както всички мотори, които получавате от нас, 2 години гаранция, така че няма какво да ви притеснява. Ние сме сигурни в моторите, може да бъдете сигурни и вие. Може да го погледнете отпред. Фара е невероятно красив. Халогените светят невероятно. Какво може да ви кажа за мотора? Трябва да дойдете да го видите на живо. Просто уникален. Единственото, което мога да ви кажа, да го запалим, за да чуете за какво става въпрос. Разбира се, познатия ауспух, както на 500, както на 500X, така и на 500XC. Страхотен звук от 500 кубиковия двигател, без да е необходимо да добавяте нещо. Просто получавате всичко в пакет. Красота! Единственото, което мога да ви кажа, елате, седнете и ще разберете. Ако се заговорихме за сядане, ще загася, за да ме чувате по-добре. Тъй като обикновено по-голямата част от Adventure моторите са много високи, много трудно се сяда на тях, на светофари, за по-ниски хора особено не е добре. Тук имаме седалка от 839 мм височина, което е идеално почти за всеки. Без никакъв проблем. Аз съм 1,80, спокойно стигам земята. Няма никакви проблеми, дори и за малко по-ниски хора, страхотен е мотора. Лекичък, пъргав, доста красив и предлага много удобства. И тук идва най-сладкото. Обикновено не казваме цената, но този път се заслужава. 12 990 лв. Чисто нов мотор. Това чудо. С 2 години гаранция и безплатно обслужване. Очакваме ви да го видите на живо. До скоро!